Kanka kaç kez bakmış mesela ben Cumhurbaşkanı kaçıyor neydi? The People. Ne? Ama ne madalı mı yapsın? Pozdrav svečki na ovom kanalu, na najkatarnoj podrški poz oči ogledaj, ako sad ćete još pozdrav, sve što trebamo prođu dolu komentar da komentiraš su hashtag GKARMY. Dobro ovdje je nov vlog, denska mi je den od haos, dečki, denska mi je haos, kako što gledate, če prvo imam tuka jedan učebnik, poradi to što momentalno editiram na Lucky, na sebe editiram, Kiss Mary Kill, vi već joj gledavte to video, i posle odgovaram isto sova ili nešto, poradi to što imam 5 keca u školu momentalno i jednostavno treba da ga namalam do 2, za ne ponavljam, zaradi to što ako imam povekje od 3. Dobro, sad je polugodija, ali se pak ne treba да имам, заради точно окет съм и набрав. Значи братът не учи въобще, само едитира. Днеска отговарав, много работа ми се насобра. Трябва да мислам отговарав, сега едитирам на Лаки, едитирам на мене. Мислам и ке едитирам, после ова два тъмнели ке направам, двете видеа ке ги закажам. Ке се пресоблечам, мислам сега ке се пресоблечам. И после ке, значи после, не знам, ке имам, ке ядам нещо. И 5 сад откъдам на Берберсо Лаки, значи ке имаме се стрижме с средно малце, пощо мислам горе растам, не знам дали им кажа, или ке афакем реп исто како Лаки. Али гледайте тука, значи ово ми е подникнато, бъркови, брадина. Има да се направя, знаете какво? Млад, личен, бричен, среден, 100 от 100. 69 от 69, пардон. Така да, дечки, ово ке биде интересен ден. Какво ще кажа, хаос ми е денов, значи оно се ми е во търчене. Буквално, така да, одам аз, после ще сега сме 5-ти час, после на 7-ия му ще нещо да отговорам. Значи да пишат по една двойка, заради то ще не я бива работа. Значи не ми сода пак трета година. Така да, уживайте, дечки, се гледаме за скоро. Само що съм се облекувал, значи си го ставих моето милен дуксер. Така да, нищо одам аз на едитиране, нямам що да губам време, после ке ядам рано и още, одам да едитирам. Ставам сок во моето тегло, значи сите ми вика тегло за лоб. Там секунда лед дюйте да ги пуштам. Така да се видим како люге. Да изпием еден сок, значи имам и аз душа, така ли? Значи мога и аз да се напием еден сок барам, ако не друго, ако нямам за друго време. И живи ли? Вземам да хаснам, дечки, какво ще гледате, значи е овде, има не знам колко се гледа, али вземам да ядам, така да не снимам тамо, така да бурек ке се яде, значи топъл бурек, мора да се фура нормално, така да, одиме сега, мислам, одам да апнам сега и после да етирам пак, си го заоблечех дуксерот заради тоа шо, но аз съм не педантен и ке го измацам и после ке се изнервирам и всеки су кинам. Ева съм пак после 2-3 сати от последното еволуване, колко ще знам. Завършив едно на моето видео, завършив едно на Лаки видеото. Завършив с онлайн часови, мислам, това ще преска. Така да, сега лежам, отмарам малце. Сега колко е? 2,5 на време. Сега ке отмарам малце. Така, беше напорен ден, тек до сега. А тек ке биде напорен. Има обвързки доста ден. Назад премного съм изнервиран, значи премного... Премного съм изнервиран, поради тоа шо седнам да едитирам друго видео, кое шо беше за утре да излезе, т.е. за денеска устваря, али друго видео, поради тоа шо шо предска го едитирах за утре. И ме дочекува файла с караптер. Поздрав, дечки, апдейт влог, мислам апдейт краток. Моментално садатот е 5.22, аз 5.5 съм на Бербер, 5.22. Така да, за некоя минута трябва Лаки да дойде да бие кай мене, пред мене. Чекаме него, ке весявам он кой ке дойде и ке весявам кой ке тръгнем натамо. После ке ви снимам како ке бивам стрижен поради тоа шо гледайте. Значи ово веке не страни. Иначе имам приметено цел време гледам тука некъде. А каде гледам кога тука е камерата? Не знам. Да знаете, а не се чуете защо гледам овде, кога овде е камерата, заради тоа шо се гледам. Губам я сам себе да се гледам. Значи аз съм ретардиран. Така да уживате. Значи всяко ке се стрижам е птен, тук ке гледам. Ке се гледам сам себе. Цар съм. Се гледаме за скоро кога ке дойде. Значи дечки, сега ке оправим пен телефон, пощо сега е 5 сватото, тети пол сме на Бербер. Сега ти му се явам, ти му кам и аз не можем да... Шо шопка? Ти му кам и аз не можем да дойдам, така да. И се надавам нема да из... да не си изнервира много. Опа. Дек си, бе? Дома. Кога трябва, бе? Тети пол. Не. Ама за 10 минути аз имам дете ви по-бързо. Ама нема да дойдам аз. Слушай ли? Нема да дойдам аз. Ото? Не знам. Арна и... Та дупам бе. Арна, арна. Ай, ай. За 10 минути. Важи, важи. Ай. Та чекам. Дойде за 10 минути. Днеска в много да опренкам заради тоа шо, как ще гледате. Плюс сега се дойде от тренинг, изнервиране и така.
Айде, мечки се найдеме с оцарот, как ще гледа. И аз камерата ме е скачена. Още сме се... Шо? Не свирам. Кой сак е нак свира? Ой, ме са на кай бербер, чек кайш ти. А? Чек кайш ти. Ой, ме да се подкастрим. За следете на Instagram обовезно, ой, ме да изтръжим. Мисло, негавта не е, мой тая е по-голема джунгла. Да, я са пак я растим паре, само от страната са пара. Да, са от страната. Ой, ме са с средна. Така, дечки, завършваме средна на джунглата, как ще гледате. Она няма ни брада, ни нищо. Значи, среда на дай таймлепс да снимем. Така, това беше този обвел и влог. Ако ви стопам, оставяте лайк, сабскрайб, следете ми на Instagram и мен и Лаки. Нека си имам всеки от наредните видеа и то е то. Продължуваме с Аниелоград. Се гледам в наредно видео, що да ви кажем.